аз като сме 123, днес към мода за сървъра. Ето толкова хора са записали. Нека започваме. Никой да ги направи по-малки. Както казах, дама победителя. Така и първи влизащите. Първи влизащ в сървъра е Керката БГ. Съжалявам за гласът на баща ми. Така, Керката БГ влиза и още един. Така и това. И другият Патрат 244. Поздравления за Кирката и Патрат. Губещите сега ще ви кажа кои са. Лукас YouTube. Поздравления за... Ще има още една томбула за... Още не съм го измислил. Другият, който не влиза е Дадемон Стоянова. Така се пише в канала и. Другият, който не влиза е Ботката TV. Ботката TV. И последният, който не влиза е Хиробрайн. И той не влиза. Така че поздравления за влизащите. Значи сървърът ще бъде готов чак в сряда. Така че поздравления за влизащите. И ако гледате моето видео, се абонирайте, харесайте клипа и чао!